Първо да благодаря за поканата и да се поздравим всички с празника, защото всяка неделя е празник, всяка неделя е ден на Христовото Възкресение. Не знам дали има смисъл да говоря на този микрофон, дали ме чувате. Ако смятате, че на микрофон е по-добре, ще продължим така. Темата ни е подсказана от времето, в което живеем и наближаващия ден, в който всички ще се поздравим с Рождеството на Спасителя. И когато човек се обърне към една подобна тема, няма начин да не прочете и какво са писали по същата тази тема хората, които са живели преди нас. Един от най-хубавите текстове, които са писани по повод въплъщението на Словото и пришествието му и живота му сред наш плът, е на светия Атанасий Александрийски. И тук искам да ви запозная с този текст, или по-скоро с това слово. Отчасти да влезем в мотива и в аргументацията, която светия Атанасий излага, а в същото време да говорим за тези важни неща, които, както виждате, или както си даваме сметка, са били важни и през 4 век, и през 20 и 21 век, и ще продължат да бъдат важни до свършека на този свят. Когато започва да говори за въплъщението на Словото, светия Атанасий всъщност започва темата с сътворението на света или с сътворението на човека. И казва, риторично по-скоро пита, за какво ни е да говорим за сътворението на човека, след като темата ни е въплъщението на Сина Божий. Ами казва, не можем да разберем въплъщението на Сина Божий, не можем да разберем въплъщението или Рождеството Христово, ако не знаем причината, заради която Бог стана човек, и ако не знаем какво е трябвало да се случи с човека и какво всъщност се е случило с него. Така че той започва от създаването на човека, за извеждането му в битие от небитие или за извеждането му в съществуване от несъществуването или от несъществуващото. И когато започнем разговора по този начин, на нас във всички случаи ни е необходимо да извършим определено, как да кажа, насилие над думите. Когато казваме нищо, ние наистина трябва да разбираме лишено от съществуване каквото и да било. Но когато казваме каквото и да било, или когато казваме лишено от съществуване нещо, ние говорим за нещо обективно съществуващо. Когато светия Атанасий Александрийски говори, когато ние би трябвало да говорим на тази тема, би трябвало да се откажем от обективация на нищото. Би трябвало да се откажем изобщо от мисленето за това, което не съществува, като за нещо, което не съществува. Това е лишеност, това е липса, това е тотална празнота. Или ако си позволи човек езика на по-късните отци, ние не можем да обективираме тъмнината без светлина. И когато кажем, че няма светлина, това е другият начин да кажем, че е тъмно. Така и за несъществуването. Ако несъществуването е лишено от какъвто и да било обект, тогава ни трябва обекта на съществуващия, за да можем да различим едното от другото. И още в първите редове на книга Битие, ние четем, че в начало Бог създаде небето и земята. Поставяме ударението върху начало, защото в всички други системи, които са съществували по това време и които продължават да живеят под някаква форма, съществуващото няма начало. То вечно съществува. То е като една своеобразна спирала, която няма начало и край. Винаги имаме пролет, лято, есен, зима, пролет, лято, есен, зима и никой не може да каже кой е първият сезон, защото ако кажете лятото, след това ще ви кажат не, лятото е пролета, е преди лятото, а пък зимата е преди пролета и така нататък. Тоест в тази спираловидна представа за времето нямате начало. Но библейският текст започва с постулирането, с поставянето на точка А. Начало. Това е начало на времето, това е начало на пространството, това е начало на творението изобщо. И преди това начало, или преди да съществува време,
Тук отново трябва да извършим определено насилие над думите, защото преди и после предполагат протяжност във времето. А когато нямаме време, нямаме преди и нямаме после. Имаме едно постоянно сега. И това е разликата между нас и Твореца. Или между Бога и творението. Това, което за нас е вчера, за Бог е сега. Това, което за нас е днес, за Бог е сега. Това, което за нас е утре, за Бог е сега. Защото там няма тази протяжност, която наричаме време, а няма и пространство. И в този смисъл, преди изобщо да имаме понятия или думи за време, за пространство, за преди, за после, за тук или за там, има някой с главна буква, който твори. Или който извежда в съществуване нещо, което не го е имало. Нещо, което е било нищо. И тук, когато казваме, че е имало само нищета и само лишеност и само нищо, това не е обект. Не съществува нищо друго, освен Творецът и това, което не съществува. И когато говорим за творение, всъщност говорим за създаване или за извеждане в битие на нещо, което до тогава не го е имало. Обикновено за нещата, които ни заобикалят, имаме причинно-следствена връзка. Всичко това, което е на масата пред нас, има своя причина и е следствие от определен процес, от определени действия. Единствено в Бога нямаме причинно-следствена връзка. Единствено Той няма причина извън самия себе си. Единствено Той има живот в самия себе си, без да го получава от външен източник. Разликата между Твореца и творението се свежда до това, че ние не можем без неща, които са извън нас. Ние нямаме животът в самите себе си, не можем да съществуваме сами по себе си, а имаме нужда от храна, от вода, от атмосфера, от подходяща температура, от родители и от цяла съвкупност от неща, които ни обуславят, т.е. поставят ни под условие. Единствено Бог не е поставен под условие. Той няма причина извън самия себе си. И в този смисъл, ако човекът има причина извън самия себе си, това е първото, може би, което осъзнаваме или по-скоро, което проявяваме в момента на нашето раждане. Защото когато се срещаме с света, ние посрещаме този свят с плач и светът ни посреща по начин, който провокира плача. Оттам нататък ние започваме да се подчиняваме на тези условия, които ни заобикалят. И оттам нататък започваме да преживяваме благодарение на това, което идва извън нас. В същото време у нас има усещане или интуиция за това, че красивите, прекрасните неща трябва да траят вечно. У нас има интуиция, която ни пречи да приемем смъртта като нещо нормално. Колкото и да е нормална, датата на нашата смърт или на всеки един ще бъде толкова реална, колкото и датата на нашето раждане. Но ние не говорим за това. Ние замитаме тази тема под килима и когато се съберем с приятели или когато имаме обичайните неща през делника, тази тема не присъства. Но тя е реална. И така, след като сме изведени в битие от нещо, което не е съществувало, какво е станало, така че тази тема да стане толкова нелицеприятна, но все пак присъстваща в нашия живот? Откъде се взема тази смърт? След като всичко е изведено за съществуване, след като всичко е изведено за да живее, след като всичко е изведено и е твърде добро, както виждаме и в последния стих от първата глава на книга Битие, откъде идва тази смърт, която е тотално, коренно различна на нашата интуиция за живот вечен? На нашето желание прекрасните неща да траят вечно. Да няма вчера, да няма утре, а да има едно постоянно сега. И тогава, когато човек преживява нещо подобно, той не мисли за времето. Имате един подобен случай в
Евангелието от Матей и от Лука съответно е описано, преображението на Христос, когато казват за Петър, евангелист Лука казва, той говореше, сякаш не беше с ума си. А Петър какво казва? Вижда преображението на Христос, вижда нещо, което човешко око тогава не е виждало и казва, колко е добре да останем тук, да направим по един сенник и да не се връщаме. Да сме постоянно в това сега. Ето това усещане за това постоянно сега, което е Божието настояще или което е Божията вечност, присъства във всеки един, дълбоко във всеки един от нас. Ние се раждаме с Него, ние живеем с Него и всичко това, което му противоречи, наричаме смърт. Човекът е създаден от небитие, от несъществуване. И е създаден не по силата на някаква закономерност, защото ако беше закономерност, тогава за Бога нямаше да се говори като за такъв, какъвто Той говори за себе си. Ние виждаме, че Бог никога не се открива като някаква сляпа сила или реалност, или абстрактна материя. Бог не е просто съществуване. Бог не е просто любов. Бог не е просто мъдрост. Бог е съществуващият, обичащият, мъдрият. Той винаги се открива пред човека като аз. И винаги човекът го разпознава като ти. И в това отношение, или в това съотношение между аз и ти, имаме цялата тайна на съществуването на човека. Целият смисъл на понятието вечност. Но ако този, който е аз, създава един ти и влага в него образа си или отображението си, защото по правило синът е образ на отца, а ние сме създадени, както казва Свещеното писание, по образа. А отците после ще добавят по образа на въплатилото се Слово. Виждате колко е парадоксално. Въплатилото се Слово се въплащава във времето, когато се изпълва това време, в Витлеем. А човекът е създаден по образа на това въплатило се Слово. Адам е създаден по този образ. И така, ако Адам е създаден и е създаден благодарение на ти, а не просто на нещо, а на ти, който го извежда в съществуване, всеки аз или всяко ти има съответната воля, която може да прояви в една или в друга посока. Ако ние сме се появили като следствие от тази воля, това означава, че тази посока е извела всеки един от нас в битие с определено лично отношение, за да може да разпознае във всеки един от нас ти, с когото да говори, към когото да се обърне. Каква е основата обаче на това, върху което е стъпил човек? Основата е несъществуването, основата е това, което се нарича нищо, основата е това, което е лишено от всяко съществуване или от всякакъв вид битие и живот. И ние стоим върху тази основа. Ние сме стъпили върху нея. Това, което ни прави реални, това, което ни придържа в съществуване, е единствено това, което е между аз и ти. Или между волята на този аз, който ни е извикал за да съществуваме. И тук само една малка скоба. Обикновено задават въпроса, защо ходиш на църква? И аз обикновено казвам, че това е неправилен въпрос. Защото не отиваме на църква заради нещо. Заради що или заради нещо отиват езичниците. Ние отиваме на църква заради някой, който ни е поканил. И този някой е аз, който разпознава във всеки един от нас ти. И по същия начин този аз разпознава ти в блудницата, която е съгрешила и всички осъждат и ще я убият с камъни. А той различава в нея друго аз, с което може да говори на ти. Ами има разлика, когато излизаме от къщи, защото всяка сутрин, като отиваме на църква, ние излизаме от къщи
Когато излизаме от къщи заради нещо или заради някой. Ако излизаме от къщи заради нещо, това е едно. Обаче, ако излизаме от къщи заради някого, когото обичаме, или който ни обича, това е друго. И когато ходим на църква, ние излизаме заради някой, който ни е поканил, който ни обича и когато обичаме. И това вече е друг въпрос. Не защо ходиш на църква, а заради кого ходиш на църква. И този аз, който ни е поканил в църквата, е този същият, който ни е поканил в съществуване. И прави съществуването ни възможно и реално, защото между аз и ти винаги има отношение. Винаги има общение. И забележете, думата общение и думата причастие на гръцки е една и съща дума. Кинония. Ние се причастяваме не просто с нещо, а с някого. И между аз и ти винаги има общение, винаги има кинония. Състоянието на човека, ако чете човек първите стихове на книга Битие, изглежда възможно най-доброто. Обикновено казват, че човекът е венец на творението, наистина той е създаден последен. След това идва времето на Божията почивка. Но след това Бог създава нещо друго или още нещо. Устройва нещо след човека. Какво е това, което Бог създава след човека? Рая. Раят е създаден в деня след Божията почивка, така излиза. И Свети Симеон Нови Богослов казва същото. Бог създава рая в деня след съботата. Кога възкръсва Христос? Кога Христос отваря рая? Отново в деня след съботата. Кога християните се събират и започват да се събират на Евхаристия, за да правят това, което Господ казва на учениците си на Тайната вечеря, това правете за мой спомен. В деня след съботата. Кога ние ходим на църква? В деня след съботата. В този 8-ми ден или в този невечерен ден, както го нарича Свети Василий Велики, в който времето няма същото измерение, каквото има в нашия делник. И затова думите в началото на Светата литургия, благословено царство, Отца и Сина и Святаго Духа, са именно за пространство и време, лишено от време. Едновременно във времето, но и едновременно извън времето. И в това своеобразно пространство и време в кавички ние поменаваме или ние споменаваме, или ние благодарим за кръста, гроба, тридневното възкресение, възнесението, сядането отдясно на Отца и славното второ пришествие. И тук виждаме, че минало и бъдеще са споменавани като нещо сегашно, като нещо пред нас. Сякаш миналото и бъдещето, сякаш времето е сгънато. И има само едно постоянно Божие настояще, в което ние влизаме благодарение на това, че Синът Божий стана човек. Но за да стигнем до там, има нещо, което човекът така или иначе успява да загуби. И отците обикновено наричат тази загуба амартия. Така е преведен, така се превежда опита на стрелеца с лък, който не оцелва мишената. Имаше едно видео от последните дни за министъра на отбраната на щатите, който Тръмп е избрал. Той хвърляше по една мишена с брадва. Не оцели мишената. Оцели един човек зад мишената, но това е амартия. Казвам го, защото това е практика на стрелците с лък. Или с брадва, съответно. Не оцелвате мишената и това е амартия. Грехът в библейски контекст е наречен по същия начин. Което ни води на мисълта, че има мишена. Има цел. Каква е била целта пред човека, която той е пропуснал? Каква е била тази цел, заради която
аз го е извел в битие, за да си говори с него на ти. И какъв е бил този разговор, който Бог е искал да проведе с Адам, когато го е търсил и е питал: Адам, къде си? Защото Адам е трябвало да бъде там, където Бог е търсил да го намери, за да може да говори с него. И този разговор на Бога с човека, който така или иначе се провежда, още веднъж чуваме за него по време на първото изкушение, когато Христос е постил 40 дни и 40 нощи и остава в пустинята и огладня, както казва евангелиста. И идва при него сатаната и му казва: превърни тези хлябове, тези камъни в хляб и всички ще те последват. Всички ще те харесват. Всички царства ще бъдат твои. Отговорът на Христос е: не само с хляб ще живее човек, но с всяко слово, което идва от Божиите уста. И ние, ако си мислим, че словото става за ядене, всъщност няма да сме далеч от истината. Само че не за този временен живот, с който това, което ядем обикновено, трябва да го съхраним в хладилник или трябва да се съхранява в подходящи условия, за да не се развали. Всъщност Христос отговаря така, както е трябвало да отговори Ева. Не само с хляб ще живее човек, не само с това, което е на една ръка разстояние ще живее човек, а с всяко слово, което идва от Божиите уста. Защото словото в случая не е просто изговорена дума, а общение, общуване между аз и ти. Ето това е храната или този ресурс за съществуване, или разговорът, заради който Бог търси Адам и го намира скрит. Адам се скрива. Всъщност Адам живее в рай, възможно най-доброто място за живеене в този сътворен свят, който гърците наричат космос. Космос на гръцки е бижу, украшение, нещо прекрасно. И в този прекрасен свят има едно още по-прекрасно място, в което човекът, което е създадено, за да може човекът да живее в него и да се храни с Бога, или да общува с Бога, или да се храни с всяко слово, което идва от Божиите уста. И да не разчита на мъртвите камъни на пустинята, а да се храни с храна за живот вечен. И тази храна да бъде споделена. Защото когато довеждат животните, за да им даде имена, забележете, да дадете име на нещо, означава да му дадете смисъл. Това е своеобразно упражнение в това да опознаваш света и да му даваш смисъл, да осмисляш творението, да осмисляш това, което Бог ти е дал като подарък. Адам обаче се връща сам след тази среща. Той не се връща с домашен любимец, примерно, или не казва на някой от животинските видове там, на шимпанзето, примерно: бе, с теб си приличам, имаме, може би, нещо общо. Не, Адам се връща сам. И тогава Бог казва нещо, което в нашия случай звучи като диагноза. Всъщност и тогава е така. Не е добре за човека да бъде сам. Това, което имаме, трябва да споделяме. Това, което имаме, е наше само когато сме го споделили. Защото когато имаме друго ти, с което да споделим даровете, тогава тези дарове ще могат да бъдат споделени в общение. И забележете, когато в това общение даровете биват споделени, има един начин да приемаме нещата около себе си като даденост. Тогава не казваме благодаря. Не казваме благодаря за толкова много неща в живота ни. За това, че сме се събудили сутрин, за това, че сме се прибрали живи и здрави вечер, за това, че сме имали храна или че сме имали среща с хора, които са ни дали или сме взели нещо от тях. За толкова елементарни неща не се сещаме да благодарим, защото просто ги приемаме за даденост. Дори човека до нас, ако приемаме за даденост, а не за подарък, ние ще се отнасяме към него по един начин. Ако го приемем обаче като подарък, тогава всеки повод да кажем благодаря трябва да бъде използван. И когато приемаш света за даденост, ти си един човек, а когато го приемеш като подарък, ти си в Евхаристия.
Защото думата благодаря на гръцки е Евхаристо, оттам Евхаристия, или съответно благодарение. Христос ни учи да благодарим за това, което имаме. За кръста, гроба, тридневното възкресение, славното второ пришествие, възнесението, сядането отдясно на Отца и славното второ пришествие. И това е било състоянието на Адам и Ева, което са споделяли един за друг, защото когато Адам вижда Ева до себе си, изведена от самия него, той не я разпознава като нещо друго или като нещо, той разпознава себе си. Той казва, плът от плътта ми и кост от костите ми. В това споделено състояние, в което аз и ти споделят разговор с Бога, храната за живот вечен, всяко слово, което идва от Божите уста, грехът или изборът да станат като Бога се свежда до това да избереш да станеш като Бога без Него, без благодаря. Да приемеш нещата като даденост. Да приемеш плода, който е на една ръка разстояние като даденост, която може да ти помогне да се качиш на горния етаж, без да имаш нищо общо с този, който обитава горния етаж. Вместо това, Адам се оказва не просто на горния етаж, а на долния. Или дори в мазето. Защото се оказва, че става зависим от това, което е на една ръка разстояние. Става зависим от нещо, което приема за даденост. Става зависим, защото го извежда от състоянието аз-ти или благодаря ти, а започва да го консумира като нещо, което му принадлежи по право. И в това се съдържа полулъжата на дявола, който лъже човека. Полуистината или другата част от нещата се свеждат до това или са в това, че човекът ще стане като Бога. Да, човекът ще стане като Бога. Създаден е по Негов образ. Живее, за да стане Негово подобие. Да стане като Него. Това е полуистината, която дяволът казва. Но в това се състои измамата. Понякога полуистината или лъжата и истината са смесени в едно. И човек може да бъде покварен или отровен и от такава комбинация. Какви са последиците? Адам и Ева се скриват един от друг. Отвориха им се очите. Видяха в себе си нещо, което до тогава не са виждали. И си ушиха препаски от смокинови листи. Къде видяха в себе си това, което до тогава не са виждали? При все, че очите им са били отворени и преди това. Къде се видяха такива, каквито се разпознаха? В очите на другия. В очите на другия се видяха като нещо, което не биха искали да бъдат. Видяха се като обект. И когато някой ви обективира, това означава да ви сведе до даденост, а не до дар. И това ви кара да се криете един от друг. Когато се крием един от друг, ако преди това между нас е имало нещо цяло, което наричаме, нека да го наречем общение, нека да го наречем доверие. Ако започнем да се крием един от друг, какво става с това общение и с това доверие? Започва да се чупи. Започва да умира. И ето е откъде идва тази смърт, за която Творецът предупреждава. В момента, в който вкусите, без друго ще умрете. Какво умира в Адам и какво умира в Ева? Физически, физиологично продължават и живеят още стотици години. Но между тях умира нещо, което всъщност се проявява в това да се скриват един от друг и да се скрият и от Бога в един момент, когато Той ги търси, за да живеят вечно. Адам е къде си? И той вместо да му каже с думите на Христос, а всъщност преди това е трябвало да ги каже,
Не само с това, което ражда дървото, ще живее човека, с всяко слово, което идва от Божиите уста. Т.е. общуването с другия ще ме направи като другия. А не това, което мога да изям сам. Общуването с другия ще ме направи като другия. Това е смисъл на нашето причастяване в църква. Това е смисъл в това да го правим заедно, а не поединично. И да не може дори патриарха, дори епископа, дори свещеника да извърши, да се нахрани сам, ако няма сътрапезник. Да вкуси от чашата, ако няма сътрапезник, ако няма с кой да сподели. Ако след благословено царство няма кой да отговори с амин, отецът сваля епитрахила и си отива вкъщи. След като човекът изпада в това състояние, и свети Атанасий Александрийски го описва, не само в това слово, с което започнах, но и в едно друго предишно, против езичниците, цялата тази нищета, през която минава човешкия род, поколения, хилядолетия, цивилизации, култури, всички построени буквално като едни своеобразни, недовършени вавилонски кули, които започват с голям ентусиазъм и се разпадат по средата, защото липсва нещо, липсва езикът, с който да се разберат, липсва общението между тези, които са започнали да градят нещо. Липсва този с главна буква, който е извел единия аз и го е направил сътрапезник на другия аз. А вместо това имаме аз, който е способен да обективира, да консумира, да използва другия, да се крие от другия и да узурпира правото на другия, за да може той да има ресурса за съществуване. Когато Адам се скрива и от Бога, и когато започва оправданията, не съм аз виновен на тази домен, която ти ми даде, а пък тя не съм аз, ами това същество, което ти създаде, ерго във всяко оправдание, вместо покаяние, очевидно има обвинение. Оправданието е обвинение. Косвено, не директно, но косвено. Бог е обвинение. И сега в ситуация, в която всеки се крие от другия, мъжа от жена си, жената от мъжа си, двамата заедно от Бога, що за рай е това? А раят много започва да прилича на това, което свети Макарий Египетски описва в една своя разходка в пустинята. Открито му от един човек, живял стотици години преди него на това място, от който са останали само череп и кости, и който описва нещо, което, между другото, ще го видите на стенописите на църквите ни от западната страна на входа. Състояние, което всъщност е състоянието на живота в ада. Описанието е да живееш с някой, с когото не общуваш. Да живееш с някой, който не те обича. Да живееш с някого, когото ти не обичаш. Да живееш с някой, чието присъствие усещаш, но не и общение. Ако при нас подобно нещо може да се случи, или ако това може да се случи в рамките на един човешки живот поне веднъж, в ада това е състоянието описано и предадено от свети Макарий. И ако си представим всичко това умножено, т.е. състоянието на Адам и Ева, спрямо един друг и спрямо Бога, тогава човекът е на път да превърне рая в ад. Място, в което ние се крием един от друг, не споделяме, оправдаваме се с другия и всичко между нас е мъртво. Или е започнало да тлее вече. Тлението е станало част от нашия начин на съществуване. Започнало е това връщане към състоянието, от което сме изведени и заради което не би трябвало да сме. И затова не оставаме в рая. Затова човекът е изведен, изгонен от рая. И за да се върне отново, този, който го е извел в битие, понеже той е аз,
а човекът срещу него е ти. И колкото и да е скрит, колкото и да е различен, колкото и да е, да го кажем, непослушен, той все пак е част от това общение, което си имал и което трябва да продължи, защото човекът трябва да, или по-скоро е призван да живее в общение с този, който го е извел в битие. И тогава Словото го намира отново. Обещава му, че ще го намери. И идва при него, забележете по какъв начин. Разбира се, идва чрез хора, които са били повече или по-малко способни да чуят Божията вест или Божието Слово. И като пророци са откривали една или друга страна от Божията истина на хората, които са имали нужда от нея. Но в пълнота тази истина е открита в лицето на Христос, когато Той се ражда. Раждането на Христос е описано от свети Атанасий като възстановяване на образ, изписан на дъска. Също както са иконите в нашите църкви. И казва, когато този образ е бил потъмнен от времето и от нечистотиите, които са падали по него, след това е най-закономерно авторът на този образ, художникът, който го е изписал, той да дойде да си го реставрира. А пък освен всичко друго, казва, това е и неговият автопортрет. Художникът идва, за да изпише своя образ. Не е дал това като препоръка на пророците. Не го е дал като книга, нито като каменни плочи с изписани Божии заповеди. А го дава по начин, по който да бъде най-естествен за човека. И задават един въпрос на светия Атанасий. Всъщност това е риторичен въпрос. Казва, не може ли с покаяние просто Адам да се върне към предишното си състояние? Ами да, казва, ако нещата бяха само в отношенията, нали, престъпление и наказание, тогава извинението можеше да послужи. Но казва, има последици и това е тлението, което започва в човека. И това тление е физиологично, то засяга цялото ни естество. Това не е просто въпрос на съжалявам и въпрос на разкаивам се. Има последици, които засягат цялото естество на човека. И с това Христос идва и облича цялото естество на човека. Отците са казвали нещо много характерно, казвали са това, което не е възприето, не е излекувано. Значи те говорят за този процес или за въплъщението на Словото като за лечебен процес. Това, което не е възприето, не е излекувано. Напротив, това, което е възприето, това е излекувано. И затова казваме, че Христос възприема целият човек в цялата му пълнота. И няма аспект от нашата природа, която да не е възприета. И това вече прави християнството толкова различно от дуалистичните вярвания, в които тялото непременно е нещо нечисто или второстепенно. Единственото, което е важно, е душата. Платон е учил така, че душата отива в средата на идеите, откъдето всъщност идва. Това е най-прекрасното място, където тя бленува да се върне. Тялото остава тук и дотам. Дори може да го смени с друго тяло. Въпрос на... Когато Христос става тяло, когато Той става плът, Той потвърждава, че ние сме цялостни, не само като души, но и като тела, като природа, като естество. И това естество Синът Божий възнася отдясно на Отца. Това естество всъщност Той идва, за да потърси и да облече, защото когато го облича, когато възприема в себе си човешкото естество, не остава нищо, което да не е излекувано. Това е като своеобразна ситуация, в която имате неизлечима болест, а смъртта е такава. И тогава лекарят, който открива лечение, се заразява с нея и прилага лечението върху себе си. Това прави Христос. Всички неща, които би могъл някой да обещае, ще ви направя безсмъртни,
ще ви сготвя някаква храна за живот вечен, ще ви измисля някакви заповеди или книги, с които да станете или да получите вечност, или да се самореализирате като едни вечни същества, са само думи, само обещания. Нещо като медицинска книга, която може да четем, за да се лекуваме по нея. Но лекарят, кой може да замени лекарят, който се зарази от нашата болест и нямаше аспект от нашето естество, който да не беше заразено с тази болест и която той да не възприеме. Облече се в нашата природа и със самото си обличане я направи достойна за рисуване. Я направи достойна за възкресение. Я направи достойна за да седне отдясно на Отца. С други думи, въплъщението на Словото е възстановяване на това, което е било изгубено. А това, което е било изгубено и това, което човекът губи, ние го виждаме всеки ден в огледалото. Това е нещо, което постоянно ни напомня за това, че живеем във времето. Но тази интуиция в нас, която сме наследили от праотците, ни казва, че няма нищо нормално в смъртта. И че няма нищо нормално в тази времева преходност на живота, която ни прави все по-ощетени, все по-ощетени във времето, докато съвсем грохнем накрая. Ами Христос дойде, за да възприеме всеки един аспект от това наше съществуване, да го зарази с живот, да го направи споделен живот. И забележете как се дава Христос. Той можеше да се даде, пак ще кажа, като книга. И тогава как щеше да разбере един човек за идването на Христос, за всичко това, за което ние говорим? Ами когато стане грамотен, когато започне да чете. Само че, и с това ще завърша, Христос се даде на човека като храна. Като храна за живот вечен. Като храна, която може да бъде вкусена, усетена с небцето и преглътната. Кога правим това за първи път в живота си? Когато отрежат пъпната ни връв. До тогава сме се хранили от организма на майката. Когато отрежат пъпната ни връв, ние ставаме обусловени от това, което вкусваме, от това, което преглъщаме. И от този момент нататък Христос може да ни бъде храна за живот вечен. Ние се кръщаваме, ние биваме миропомазани и ние приемаме тази храна за живот вечен. В невръстна възраст още не можем да четем. Няма нужда да сме взели изпит по догматика. Няма нужда да сме ходили в университет, училище или където и да било другаде. Достатъчно е да можем всъщност да сме човеци. Избележете, Христос се дава толкова непостоен, не иска от нас непременно да сме грамотни, непременно да сме отличници, непременно да сме всичко това, което светът иска от нас. Иска просто аз и ти. Общение или отношение. Затова казваме, че въплъщението на Словото е начало на спасението, така го възпяваме, с тези думи се радваме. То е начало на това осезаемо присъствие, което ние в един момент ще можем да вкусваме, да го направим от нашия живот, от нашето благодарение и благодарение на него да се учим да благодарим и за всичко останало. Така че този подарък, който получаваме и който всъщност ни казва, че не само с нещата, които са ни на една ръка разстояние ще живеем, а с всяко слово от Божиите уста. И не само с това, което имаме като даденост, а с това, което имаме като подарък, ще усещаме същината на този живот. И това всъщност ще ни прави християни. Благодаря ви за вниманието и за времето, което отделихте. Не искам да отнемам повече. Искам да благодаря на доцент Стоятинов.
тази тема, между другото, отвори още много идеи в мен за следващи беседи, защото тя, макар и завършена в своя етап, така да се каже, нали, знаете, че всичките ни беседи така се опитваме по някакъв начин да ги свързваме с рождественския пост, с празника Рождество, тя остава незатворена темата, защото в крайна сметка ние като християни, нали, засегнахме темата за светото кръщение, нали, веднага след това участието ни в останалите таинства в светата литургия. Ние като християни със светото кръщение на практика не приключваме живота си в Христа. Ние там го започваме. А тук засегнахме много въпроси. Ако щете, телесното въплъщение на Бога Слово, което на практика ни дава възможност да възприемаме човека не само като душа, ами като душа и тяло. Оттам нататък, примерно, тема, нали, просто като пример давам, темата за поста, нали, която преди Нина представи, която ни дава възможност, нали, ние да подготвим това тяло за това общение с Бога. И така нататък останаха много отворени теми и изключително благодарен съм, защото всъщност основата на нашето богословие е въплъщението на Бога Слово. И изобщо това, което тази тема, нали, това, което разкри тази тема от момента на сътворението на човека, общението с Бога, грехопадението, начина, по който Бог е решил да излекува човека, да го спаси, всичко това е основата, върху която ние градим целия си християнски живот. Защото да бъдеш християнин означава да живееш като християн, а не просто да следваш някаква идеология. И основата на нашия живот е именно тук. Така. Сега, ако има някои въпроси конкретни, може да ги зададе. Това е Стояне. На беседата е хубаво това, че възбужда много въпроси.